това, че ще се поспреме... Да. Сигурно. Да видим въпрос. Столицата на коя държава носи името Червен герой, преименувана така от комунистите през 1924 година? Индонезия, Монголия, Сирия, Суринам. На монголски Ула Батор значи червен герой. Да видим. Тук си безкомпромисен. 2000 лева. Живял съм на времена, когато тия неща бяха част от общата култура. Да, зебри нямаше, но имаше червени герои. Играй твоята игра. Предстои ти въпрос за 2500 лева. Как е фамилията на бившия футболист и настоящ кмет Йордан Лечков? А. Боримиров. Б. Янков. С. Вуцов. Д. Бърканичков. Трите му имена за пръв и последен път ги чух покрай историята със средния пръст на катаджиите. И те са? Боримиров и Вуцов щях да бъда много впечатлен, че се дублира с известни фамилии футболни. Бърканичков, да ме прощават всички Бърканичкови, но ще да се посмея доста. Бъркана паничка. Янков е нещо, което може да го забравиш. Да залагам на Янков. Играем. Окончателно решение. Да. Йордан Лечков Янков. 2500 лева. Браво! Браво! Чудесен си, Петров. 3000 лева. Може би най-важният въпрос. Убеди се на приятел. Да видим. Какъв предмет твърди, че открива Ана Мичел Хеджис през 1924 година в храма на майте? Момент. Не пускайте нищо. Давай. Аплодисменти първо. Той знае. Чека, го приготвям. Обаче, искаш ли залог? Но тя твърди. Искаш ли залог? Ти казваш Да това. вържаме нещо. Ами, да, ти казваш отговора. Ако го няма, довиждане. Да. Тръгваш ти. Играя. Добре, казвай отговора. Кристалният череп. Да видим. За златен саркофаг, каменен календар, диамантена сфера, кристален череп. Не чувам. Не чува, още! Айде. Маркираме, нали? Маркираме. Стиска ти. И така, верен отговор! Браво, Иво! Поздравявам те, бате! Леко! Аз го питах момчето кован ли е 100? Не, ли? Не, да. Разковани? 110 кила. Разковани. Разкажи сега историята бързо. И защо я знаеш? Откъде я знаеш? Коя е тя? От National Geographic, знам. Тя е любовница на един прототип на Индиана Джонс, който я води със себе си насам натам и при едни особени обстоятелства заявява, че се откри кристален череп, който е от монолитен къс. Ти си на 5000 лева. Да играем, Иво. Ето го въпрос. Play the game. Може така да се казва твоето шоу. Play the game. Къде наскоро беше представен прототип на невидимия за радарите самолет J-20? В Норвегия, в Сърбия, в Япония, в Китай. Япония е вънка от системата. Защо? Те за милитаризация пари не дадат. Добре. Силен играч имаме, дами и господа. Нека да го слушаме с интерес. Норвегия ползва чужди технологии в почти всичко, освен в хай-енд техниката. Кой наричаш хай-енд? На хай-фая върховите нива. В Сърбия свалиха 2 стелта, които не са J-20. Те са FX. Еди, какво се беше този? Но там няма да бъде представен прототип на невидимия за радарите самолет. Така, доста ги нареди нещата. Поне на мен ми звучат логично. Сега не знам дали е вярно. Аз обея да разказвам приказки, вицове. Аха, сам се Много убеждаваш. хубаво лъжа. Аха. А като казвам истината, викат, так, фигера стега. Така че мога сам да заблуда себе си. Възможно е. И бих
звънял на другарче. Нека се обадим на другарче. Кои сте жокерите? Жокерите са ми Ирини Зикидис, една потискащо мъжете интелигентна жена. О, добре. Другия е Митко, който е банкослужител, никога не каза по-точно работи и е пълноводният Дунав на мисълта. Супер. И третия ти? Третия ми жокер в последния момент отказа. Това го разбрах преди да влезна. Значи само на Ирини или на Митко. Кой от двамата избираш? На Ирини. Нека се обадим на Ирини сега. Има свободно. Иво, страхувам се, че... Избраният номер не отговаря. Моля, опитайте по-късно. Ирина не чухме, но мисля, че чухме Силвия Лулчева. Да я поздравим. Нейното гласченце, мило и любимо. Ще търсиш ли другия жокер? Имаш това право? Ами да се обадим. Нека се обадим и на Митко. Да. И тук свободно. Къде дигай? Митко! Дигай ме, Митко! Щом си казал, че ще бъдеш жокер, това е нещо важно. Иво, честито, от към приятели си добре. Към жокери не. Сам. Сам срещу един. Въпросът е за 5000 лева. Да. Значи, нищо не губа, ако дам отговор. Жокерите не се обадиха. Решавам да играя сам. Ще следвам пътя на логиката си, която не винаги е верна, но ми харесва да разсъждавам по този начин. И от Сърбия и Китай избирам Китай. Окончателен отговор? Да. Да видим. Дами и господа, напомням ви, че сме на хазартна вълна, а напрежението непрекъснато расте. Трябва да опитате тази тръпка, затова изпратете СМС с текст TV на номер 1583. Чакам ви тук след рекламите по Нова телевизия.